Докато властите тръбят, че ще се взимат мерки срещу смъртта на пътя, неизправен автобус с гладки гуми като балатон, така ги описват родители, е изпратен, за да закара ученици на зелено училище от Кричим до Банско. Автобусът е пуснат като изправен и ако родители и учители не бяха сигнализирали, той можеше да стане повод за поредна трагедия. Къде са чувалите, в които потъват милиардите за строителство и ремонт на пътища? Само на нас ли ни се струва, че отговорността е размита отдавна и реално никой не иска да наруши омертата? Корупция или безхаберие? За какво става дума? За това ще си говорим с Мила Чернева, автор от Капитал. Мила познава проблемите с обществените поръчки в детайли, в които и тези, които са ги писали, не ги познават. Тя отдавна пише и разкрива нередности. Една от последните й публикации беше за обществената поръчка, според която ще се платят по 50 милиона на километър за изграждането на път. Здравей, Мила! Здравейте! Как ти изглежда на ти, може ли да си говори? Разбира се. Как ти изглеждат на теб тези събития след трагедията с Сияна и изведнъж това фокусиране върху темата за пътищата? От една страна ми изглежда естествена, защото политическата ли всъщност активизация по-скоро, защото то стана една голяма суматоха. Трагедията с 12-годишната Сияна безспорно е огромна и аз също, както всички, поднасям съболезнования на семейството й, но тя, за съжаление, е поредна от много, както знаем, такива трагедии. Въпреки това имаше безпрецедентен медиен отзвук, който от една страна аз го виждам като добра, може би, идея. Моята забележка, без да съм твърде критична, е, че в тази първа седмица всичко беше твърде емоционално, което аз гледах поне по големите медии, а нямаше този разговор и тези въпроси, които дойдоха след това, когато правителството вече беше готово да представи списък с мерки. Тяхната реакция вече на управляващите някакси беше реципрочна на възмущението на обществото като че ли. Обаче, от друга страна, мен малко ме изненада, те сякаш и те бяха изненадани, че по пътищата ни се случват катастрофи, че загиват хора и че те не се поддържат адекватно. Това всички го знаем, които пътуваме по тези пътища. Много ми направи впечатление тази реплика на Росен Желязков, която беше от миналата седмица, ще парафразирам, проблемите са наследени, но сега няма да търсим виновни, давайте да работим все едно. Последната част, супер, да, нали, работете, но проблемите са наследени, те са наследени от много правителства, включително Росен Желязков бил министър на транспорта все пак, нали, макар и преди години. Така че, да. Аз лично видях малко такава една активизация прекалена. И това стана номер 1 тема, а всичко друго изчезна от публичното пространство, което също ми се стори странно. И може би не е толкова странно, защото бащата на момичето е човек, поне от профила му, това, което видях във Фейсбук, е човек, който познава доста хора. Той имаше много снимки, които изчезнаха, между другото, включително и с бившия регионален министър от ГЕРБ, както и с други активисти от ГЕРБ. И въобще, нали, трагедията, за съжаление, не признава партийност, не признава нали, това човек колко има, колко няма, но в случая, да, той е човек, който очевидно имаше доста познанства. Профила му вече не изглежда по начина, по който изглеждаше преди това. Поне на мен това ми направи впечатление. Наистина ужасно е. И аз много се надявам цялото това говорене, в случай цялата тази активност, наистина да доведе до нещо конкретно като положителна промяна, за да се минимизират жертвите. Но понеже ти казваш, че това са наследени проблеми, Росен Желязков го каза, даже не аз. Да, припомняш думите на Росен Желязков, че това са наследени проблеми. Всъщност от времето на Бойко Борисов, през цялото време на нас ни се набиваше в главите, че се строят пътища.
Самия той постоянно обикаляше, изрежеше числа с магистрали, с километри, с абсолютно всичко. Сега каза последно, че от 1300 години пътищата в България не са пипани. Не се славят. Не са славят. добри. Да. Не се славят, че са добри. Добре. Той все пак виждаш, че на историческа тема и днес. Така. Та въпросът ми е, ако търсим наследственост, докъде стигаме назад във времето, нали, не на 1300 години, ако може, от последните години, за да сме в този разговор, в който сме в момента. Знаете ли, има една мантра, която върви от бая време, че едно усещане у хората, нали, буквално нормални хора, с които си говоря, които нямат общо нито с журналистиката, нито с политиката, но казват, че има чувството, че пътищата са станали по-зле. И има една мантра, че последните няколко години те не са се поддържали, че са изоставени, че ето, нали, така. Сега, нещо като контраргумент, ще кажа, че числата или поне изплатените суми не показват това. Значи, ние имаме, сега не ги помня наизуст в момента, но аз понеже периодично взимам справките за, да кажем, плащанията по тези пътища, по тези договори, които има пътната агенция с разни консорциуми за поддържане на пътищата в конкретните области. Правят такива малки текущи ремонтчета, запълване на дупки, зимното поддържане. Сумите растат, сумите ги има. В смисъл, за съжаление, пътната агенция не ми даде списък с това, кои конкретно пътища са ремонтирани, че да видя и да сравня. Но плащания има, така че някак си ми се струва неадекватно да казваме, че пътищата са се влошили последните няколко години. Поне на пари. Поне на пари, точно така. Сега, аз, доколкото други, понеже сега ще се придържам към данните, защото сега усещането е едно нещо, но колкото и цинично да звучи, аз правих едно интервю с Малина Крумова миналата седмица от Агенцията по пътна безопасност. И всъщност те събират данни и там всъщност се оказаха, че имат едни много данни и много доклади, които нито една друга институция много не ги чете. Тя всъщност ми обърна внимание, че през 2024 е годината с най-малко жертви по пътищата, от както изобщо се събира статистика от 60-та година. Сега, както и тя каза, така и аз, нали, ще цитирам, но и ще се съглася, че докато числото не е 0, статистиката няма значение. Но ако трябва да спорим от кога е проблема с годините изтлява, може би е някакво следствие на някакви нормални обществени, не знам, процеси, не знам. Но проблема с пътищата е много отпреди това. Сега следя ресора от 10 на години. И в пътната агенция имало винаги съмнения за това как пътната агенция се управлява и как, примерно, ги разпределя тези пари и възлага тези договори по тези ремонти, по тези въпросни договори в страната. От това, което са ми казвали източници от строителния бранш, т.е. хора, които имат пряк досек с пътната агенция и виждат какво се случва и какво правят колегите им, много често тези отсечките се избират на коляно. Твърдяли са ми, че нещо се ремонтира по 2-3 пъти в рамките примерно на 3 години. Като под ремонтира имам предвид, че се преасфалтира, нали, дига се, изрива се, пак се преасфалтира и така. Аз, за съжаление, не мога да ги докажа тези неща, защото не получавам достъп до списъка с това, какво е ремонтирано и трябва по някакви предсъобщения да хода из страната и да търся, но много е трудно, така да се каже, да се засекат тези неща. Не могат да се засечат парите, смисъл пътищата. Какво е ремонтирано с тия пари? Ремонтирано. Точно така. И всъщност, но това е нещо, което датира... Аз съм чела материали на колеги и преди изобщо да вляза в този ресор и да почна да пиша за пътища. Това е нещо, което дано не излъжа, но мисля, че като модел тези рамкови договори за 4-5 години на ниво област да се подписват, е модел създаден преди 15 на години. Дано не излъжа, но мисля, че е по времето на Лиляна Павлова като регионален министър и Лазар Лазаров като шеф на АПИ. Правителство на ГЕРБ. Правителството на ГЕРБ, да, точно така. Нали, да. И всъщност тези
голяма част от правителството в момента под една или друга форма, ако не те лично, но техните колеги, са били част от менажирането на пътищата, така че изобщо на пътната безопасност. Сега аз тук искам да направя още една оговорка, която е важна, че в процеса по пътна безопасност, когато става дума за катастрофи и такива неща, в крайна сметка не стои само АПИ. Сега ще съм адвокат на дявола, което ми е малко противоестествено. Не стоим и ние, като шофьори. Не и други институции. Ще да кажа, но ние като граждани. Не, то е ясно. МВР, общини. Там автомобилни администрации, нали, да, точно така. Нали, има изключително много хора по веригата, които не са си свършили. Да, ние се фокусираме върху асфалта. Да. Може ли само да уточним за тези суми, които казваш, че се дават за определени периоди, искаш да кажеш, че парите, които модел дава се на фирмата Хикс за период от 2 години, определена сума пари, за да поддържа пътищата в даден регион. Това ли е нещото, което по-скоро е фирмата Хикс или фирмите, те обикновено са обединени от няколко фирми, сключват договор с АПИ за 4 или 5 години. Така наречената пътна поддръжка. Точно така и често в това влиза и снегопочистването, нали, през зимата. И в този период те им възлагат, нали, заине дупка на третокласния път, еди къде си, отидете, им дават защото задача. Защото е във вашия район. Точно с вашия бюджет. Точно трябва да се оправи. Тези бюджети се раздуват, значи обществените поръчки, поне даже преди, мисля, че 2 години, ще излъжа, но беше, мисля, че един от служебните кабинети, или въобще от 2021 насам беше, за първи път обявиха поръчките на някакви по-реални цени, защото преди прогнозата им стойност беше примерно 12 милиона. И в края на периода изплатените средства бяха примерно 70 милиона, което за преди 6-7 години беше огромна сума. Сега сумите са в пъти по-големи. И всъщност това, което се случва и друго е много интересно, е, че някои области погълват едни огромни суми пари, т.е. там се ремонтира много, а други получават едно ню-ню, както се казва, от целия бюджет. Например? Например, Пловдив и Пазарджик имаха нещо от порядъка на по 300 милиона. Едното със сигурност имаше 300 милиона за 5 годишния период от 2019 до 2024. А пък региони като Силистра или Кърджали имаха много малко суми пари. Като уговорката е, че аз правих даже, за да съм коректна и да не е такава обща сума, правих изчисление към километър, нали, каква е сумата на километър, защото сега пътната мрежа в различните области е различна. И да, имаше страшни неравенства, което някои източници са ми го обяснявали, с това зависи кой отговаря за пътя там, коя фирма имам предвид. Ако отговаря някоя, която е по-харесвана от пътната агенция, от правителството, не знам, там ще се ремонтира повече, съответно те ще получават и повече пари. И кои избиратели искаме да радваме повече. Примерно. И бебетата ги захранваме директно с пържоли, не с сухо мляко. Това с бебетата беше много странно. И аз го гугълвах наскоро, защото аз го бях изпуснала от вашия подкаст, така му обърнах внимание. Радостин Василев тук. Припомни за бебетата, дето се хранят, ама те си ги гушат с някой с мръвки направо. Абсолютно. И то всъщност това е модела за така нареченото ТРП, текущи ремонти и поддържане. Тук не влизат основните ремонти, понеже се заговори покрай този път сега Плевен Луковец за основен ремонт. Макар че Шишков и онзи ден, мисля, че по BTV го припомни, той не веднъж го е казвал, той беше регионален министър и по негово време беше открил, че през тези договори за текущи ремонти са се възлагали и основни. Като проблема там е, че се възлага, нали, очевидно нещо, което не е по договор, те са по-големи и по-скъпи, по принцип трябва да има надзор и разрешение за строеж и доста повече бюрокрация при тях, а те минават по бързата процедура. И в годините това хранене на бебетата никога не е спирало. Да речем, връщаме 15 години от батко назад. И братко, да речем. От батко и братко. Да. И това не си спира. Стои си и си върви. Тоест, по това направление би трябвало да имаме, нали, пътищата, ако не да се подобряват, поне да са си в състоянието, в което са, нали така? Да, но проблемът е, че не се променя системата е много такава дума, но
не се променя подхода, така да се каже. Той си остава този, който казах, на коляно, нали, на посоки, или поне така изглежда отстрани. Нямам данни да твърдя обратното. Вместо да има някаква конкретна яснота. Сега ремонтираме тези отсечки, защото са, примерно, най-разрушени. След това тези. Плана ни е тази година това. Плана ни е, нали, да има някакви разчети, някаква стратегия. Просто, ако това беше фирма, нали, компания, ако АПИ беше компания, която работи на пазарен принцип, примерно, тя трябваше да работи със своите контрагенти с някаква ясна визия. В момента всичко е... Излязоха някакви имена през последните дни, които ти си писала доста за тях в годините. На преден план сега излезе Иван Мирински. Да чуем ли какво казват за него? Да, нека първо да видим как беше вкарано това име в обращение. Забравих, че сме подготвили материал. Корупцията убива. Значи, докато имаме хора като Иван Мирински, които се разхождат напред-назад и определят коя фирма да печели, коя поръчка, въпреки че не са част от нито една държавна институция, хората, които ще печелят тези поръчки, ще бъдат близките до хора като Иван Мирински, а няма да са хората, които могат да направят най-качествения път, най-качествения асфалт. Иван Мирински е бившия шеф на Водстрой, която е компания свързана, разбира се, с Пеевски. Иван Мирински е човек, който няма строителна фирма в България, която се занимава с големи инфраструктурни проекти, която да не знае кой е Иван Мирински и да не се опитва да се координира, за да се надява да спечели обществена поръчка. По време на нашите правителства Иван Мирински не беше фактор. Но Иван Мирински продължава да е в сенките на пътното строителство. Виждаме, че в момента политиците злоупотребяват с една трагедия. Иван Мирински, Паскал, дали? вижте, човека, който е брокера на всички пътища, е Андрей Цеков и неговото семейство. По мое време аз изрично заявих на господин Пеевски, че аз няма да допусна вмешателство на Иван Мирински в пътния сектор. Защо имахте повод да му го заявите? Защото много добре съм запознат с въпросите градски легенди. Ама как се стига до този разговор? Господин Пеевски тогава заяви, аз съм оттеглил Иван Мирински. При мен Андрей Цеков го доведе Пеевски в моя кабинет. Получих едно обаждане от господин Пеевски по повод тол системата. Кога? Тогава, когато сключихме договори с допълнителни 3 фирми, които да предоставят услуги по събирането на тол такси, тогава господин Пеевски настоя да бъдат прекратени, да не бъдат сключвани тези договори. Аз отказах. С какъв аргумент го поиска той? С никакъв. Защо министрите трябва да разговарят с един определен депутат? Защото той беше човека, който гласува и за сглобката и участваше в сглобката. Искаме да обърнем специално внимание на Иван Мирински. Кой е той? Това е петио еврото на строителния сектор. Подценявате го. Той е Теодора при 5 евро. Според Продължаваме промяната, Мирински е 5 еврото на Колеги, вижте, строителния бизнес. тези теми не съществуват. Проверете кои са тези хора и ще разберете, че тези теми не съществуват. Кои хора? Всички тези хора са измислица на ППДБ в отчаянието им на техните конгреси. Всичко това, което се говори, отклоняване на вниманието от Паскал, от Асен Василев и от всички грабежи на ППДБ. Паскал, а къде е Цветан Василев? От няколко месеца пред офиса на жена ми има поредица от съмнителни автомобили с съмнителни хора, които прекарват по цял ден там, демонстративно я снимат с телефоните си във всеки един момент, в който излезе. Тук имам снимки на няколко от тези автомобила, на някои от тях се виждат и регистрационните им номера. И хората в тях. Общото между всичките тези автомобили, че при проверка на регистрационните номера се оказа, че нямат застраховка гражданска отговорност, което навежда на два извода. Или че умишлено нямат, за да не може да бъде проследена собствеността чрез застрахователната система, или че принадлежат към някои от специализираните служби. Получил съм известна информация или по-скоро предположение, за което не мога да твърда, че е достоверно, че тези хора са изпратени там от заместник директора на Главна дирекция борба с организираната престъпност Калин Литов, който наскоро беше отстранен
Четвъртък получих първо 2 загрижени предупреждения, свързани с това, след днешния ден ще ти е необходима лична охрана на теб и на цялото ти семейство. Последната заключителния штрих в цялата система беше, че мой познат се среща с човек от върхушката на ДПС ново начало, по искане на въпросния човек от върхушката на ДПС ново начало, на което получава следното съобщение. Кажете на Андрей Цеков и Кирил Петков да спрат да споменават името Иван Мирински, защото ще накараме зависими от нас хора да лъжесвидетелстват за повдигане на обвинения срещу тях. Кой е Иван Мирински? В годините ти говорила ли си с него? Не, нямам спомен. Имам някакъв телефон записан. Имаме снимка на Мирински, може да пуснете да го видим кой е този човек. Да, не съм говорила, не съм и се чувала с него, защото реално аз ще върна малко лентата назад, нали, за неговата история, но когато аз поех ресора от колежка, вече беше момента, в който Водстрой беше преминаваше и беше преминала към следващия си собственик Велико Желев. Но пък зарових в архива и между другото един друг човек, който много казва тези неща, които чухме до сега по адрес на Иван Мирински, е Цветан Василев. Защото съдбата на фирмата Водстрой 98, която е била, която тогава е собственост на Иван Мирински през негово друго дружество, така е финансирана доста щедро от КТБ. И всъщност, така гледам си малко пищова, че всъщност да, точно през юли 2014 Василев казва, че държавни поръчки се разпределят през Мирински и го нарича марионетка на Пеевски. Тоест, това, което се твърди сега по негов адрес, не е ново, а е добре забравено старо. Нова метафора. Да, има нова метафора. Еврото. Защото и Петю Еврото вече е известен за широката общественост, а да кажем преди 10 години е бил за тесен кръг хора, които се занимават с съдебната система. Та всъщност каква е ролята на този Мирински в разпределението на парите за пътища? Точно пак и аз с оговорката, че то е много странно, защото при тези процеси, така да се каже, при поръчките за пътища, това, което са ми казвали и много източници, това, което като извод съм си направила за тези години, е, че там е трудно, поне като журналист, не казвам като разследващ орган, да докажеш нагласеността или корупцията и така нататък, защото няма документална следа. На мен са ми го описвали някакви хора, които са свързани с този процес, нали, пак източници, близки до по-големи фирми и така нататък, че е малко метафорично или буквално не знам, но сядат на една маса и ти взимаш това, ти взимаш това, ти взимаш това. Малко такова е положението. Единственият начин, предполагам, да се докаже е после като се проследят парите от чувалите, нали, пътя на парите. И съответно ролята на Мирински е била сочена през годините, не случайно явно, вероятно, като така човека, който разпределя всичко в картела на строителство, ако го може да го наречем така. Не знам дали е бил единствения. Знам, че наистина всички го свързват с Делян Пеевски много сериозно. И всъщност... И той основният, който го свързва, е Цветан Василев, който има възможно най-много информация всъщност за... Да, той е първият човек, който публично всъщност споменава за това. Тя, неговата фирма, всъщност въпросната Водстрой 98, на която той е бил собственик и с което така излиза в то не е публичното пространство, ами строителното пространство, в пространството на обществени поръчки. Тя е купена мисля, че беше с пари от КТБ. И после, и после рязко почва да получава поръчки. Това е периода, 2009 е купена, 2011 вече има над 20 милиона заеми към КТБ. Това е първия кабинет на ГЕРБ, нали, да го поставим в някакъв контекст. И рязко тя почва да получава поръчки. До 2016 тя е негова собственост през
друго дружество, когато вече тя бива купена от Велико Желев, друг собственик на големи строителни компании. И за него ще стане дума. Между другото, аз направих опит също да открия господин Мирински и погледах фирмите в търговския регистър и тази, която е една от последно регистрираните, която пише, че се занимава с консултантски бизнес и не можах да открия никакви контакти. В смисъл такъв, няма сайт, няма мейл или там каквото и да било. И на мен най-малкото ми стана супер странно, нали, занимаваш се с консултантски бизнес, т.е. очаква се да те намерят, за да дадеш консултация за нещо и няма никакви контакти с теб. Не знам, това ми е, нали, на първо четене нещото, което видях. Кажи, ако бъркам, защото все пак, нали, аз така набързо пробвах. Не, звучи ми релевантно, просто това може да са в кръга на шегата. Може би той намира хората, когато е необходимо да ги затова намери. Не се сети. Не знам. Но да, името му, на мен са ми го казвали пак така в неофициални разговори с източници. Там проблема е, че аз даже си му пуснах името в търсачката на Капитал, търсейки и в някакви мои текстове конкретно. И видях, че, да кажем, съм интервюирала примерно директора на тогавашния на Главбулгарстрой по съвсем различни теми, но в един момент съм сложила въпроса дали познават и са си говорили с Делян Пеевски и Иван Мирински и тогава господин Пешов е това, сина на Симеон Пешов, ми отговаря, че всъщност се е срещал с него покрай това, че се е занимавал със строителство и е собственик на строителна фирма. И всъщност това е отговора на повечето хора. Аз, между другото, за брокерството едно нещо ми направи впечатление, искам да обърна внимание, което просто е смешен детайл. Първо, че никой не отрича, че има брокер в пътното строителство. Сочат се пръсти, но никой не казва не, няма. Сочат се не Мирински, не Андрей Цеков, не, но това е просто като абсолютно аксиома. Има хора, които да разпределят поръчките в пътното строителство. И второто нещо е просто светкавичната реакция на Делян Пеевски. В момента, който чува името на Мирински, слушайте, брокера в пътищата е и вече, нали, слага името, в случая на Андрей Цеков. Аз и друго смешно мога да ти кажа. Аз на Мира го разказвах, защото аз в търсене, нали, на някакъв контакт, викам, ще звънна и до Водстрой. То сега по друг начин се казва. ВДХ. И звъня там на централата, не някъде другаде. И казвам, здравейте, с секретарката. Господин Мирински, може ли да ме свържете? Не познаваме такъв човек. Студено ти отговориха те. Да, те много строителни фирми, включително и Водстрой, си сменят имената от тези в инфраструктурното строителство. За да верно може да не го познава, той не е там от доста време. Може да чуем и Гроздан Караджов, дали го е чувал. Да. Понеже името на господин Иван Мирински беше споменато няколко пъти от ППДБ, като как беше Петю Еврото в строителния сектор. Кой е Иван Мирински? Знаете ли нещо за него? Наистина ли прави това, което твърди Кирил Петков? Нямам представа. Не го познавам, не съм го виждал и не знам какво прави. 10 месеца, докато имаха министър на регионалното развитие, къде беше въпросния господин? Да не си започнал основния ремонт на Телиш при условие, че аз съм му оставил всичко, и проекти, и средства по сметката. И сега да излизаш и да ми казваш, той виновен е някакъв си... че не мога да ви възстановя името, който бил еврото на пътищата. Като е бил еврото на пътищата, в тия 10-12 месеца, които бяха те на власт, трябваше да го елиминират. Има ли влияние господин Делян Пеевски върху правителството? Аз такова влияние не съм усетил. При мене няма никакво влияние. Това правителство работи. В него се работи. Разбирате ли? Работите и пеете. Ето за това най-вероятно ще има и резултати, които в края на годината да отчетем. Ти пееш ли? Работиш ли? Не, започнах да си превъртам какви песни биха могли да пеят. Работници и работнички. Да. Ще строим живота нов за хората. Работят и пеят. Да. Добре, но Оня не го познава. Не го е чувал никога.
Не чувал му името, ама... Бе ми много странно, тия хора, примерно, медии не четат ли? В смисъл, всеки, който съм питала, неофициално, официално, от Пътна агенция, от строителите, те си казват, когато такова. Но като кажат, не съм го чувал, не знам, ако си бил регионален министър 10 месеца, си отворил някой сайт, сигурно, или някоя пиарка ти е дава разпечатано нещо. Не знам, мен ми е странно дори този, като дявол от тамян бягат, от това име. А странно ли е всъщност? Не е странно изобщо. Очаквано е даже всъщност. Това страх ли е? Какво е? Бих предположила, че е страх. В крайна сметка, ако приемем, че всичко това, което се твърди по адрес на Иван Мирински е вярно, той е влиятелен човек, защото примерно в случая с Петю Еврото видяхме, той разполага предполагаемо с компромати и така нататък. Свързане с определени лица, така че защо да не е същото и в случая с Иван Мирински. Не е ли бушон? Той може да е бушон, но властен бушон, някак си го представим, защото сега той е бушон, обаче това е бушон, за който ето, примерно Андрей Цеков твърди, че са му казали да спре да говори по адрес на Мирински публично. Т.е. да не се споменава това име. А обикновено тези имена са ако беше бушон, щеше да е изчезнал. Той вече 15 на години явно участва в едни процеси, свързани с... Обаче Андрей Цеков каза и друго, че Пеевски му бил казал, че е изтеглил Мирински. Тоест Мирински го пускат и го дърпат. Да. Въпросът е къде е сега в момента. Може да е вече някой друг на неговото място. Да, то всъщност това е, може би, темата и казуса. И аз за това се пошегувах, че никой не отрича, че има брокер. Все някой е брокер, че аз не знам как да се реши този проблем, освен с честни хора, което звучи наивно, меко казано, с това разпределяне на поръчки. Малкото строители, които са се опитали да признаят, да кажат, има такъв натиск, така и нататък, те обикновено биват избутани в страни, спират да получават обществени поръчки, дори да са си направили документацията като хората и съответно биват побутвани леко по леко към фалит. Имаше един лав на времето, свързан с това, който слушка папка. Ако следваш реда, ще получаваш, ще имаш работа. А какъв е реда? Някакви отчисления, проценти? Защото то, за да е на такова да редже пътищата, т.е. пари се изсипват, но някаква част от тия пари, както разбираме, по чувалите и някъде отиват. Първо, къде отиват и второ, каква част от парите всъщност трябва да отидат за отчисления? Аз съм чувала всякакви митове. За съжаление, никой не дава някакъв... не можеш да го докажеш истински. Какво разказват потърпевшите? Да. Първо, че са задължителни тези отчисления. Даже аз като се замисля сега, като се превъртам някакви разговори, често не става въпрос изобщо дори за конкретен, примерно за човека, който е бил еди коя си година на поста председател на управителния съвет на АПИ, който се предполага, че е на върха на пирамидата. Там понякога е имало по-скоро бушони. Хора, които не непременно да взимат своето, но да са там, за да са лицето на една институция, зад която се разпределят тези пари. АПИ разпределя много пари, както държавни, така и европейски. И всъщност, част от обяснението защо пътищата ни са в лошо състояние е именно това, че част от парите не отиват по предназначение. Аз мисля, че случая с Чирен може да го използваме даже като пример в случая, където един от изпълнителите, който се отказва всъщност първоначалния, казва, че отчислението в един момент са им казали, че трябва да бъде толкова голямо, че поставя под риск въобще качеството на изграждане на този проект и съоръжението става опасно, заради това, че те трябва да го строят за без пари в случая. Така че
Защото аз също съм чувала, нали, разни проценти. До кога става 40-50% Да, съм и те в един аз. момент, нали, от подизпълнител на подизпълнител, при този, който реално трябва да ходи да сипе лъжиците с асфалта, защото, нали, сега в лъжици се говори, остават толкова малко пари, че той реално няма какво да направи, освен да намаже с някаква черна боя. Шегувам се случай лошо, но просто исках случая Чирен да вкарам, като може би някакъв модел, който сме видяли сега, че хората говорят за него, тези, които са били част от това. Аз съм имала няколко разговора с хора, работили под една или друга форма, дали от страната на строител, на надзор и така нататък, в други държави, тип Сърбия, тип, не знам, Хърватия, дори Румъния, така нататък. Впечатлението ми от това, което те разказват за другите държави, е, че, нали, корупция навсякъде има, няма какво да се лъжим. Особено когато става дума за такива държави, в смисъл една съседна Сърбия, нали, не си представяме тя да е по-напред от нас в това отношение. Но много хора са питали защо деца вика от границата с Калотина, изведнъж магистралата е малко по-добре, малко по-издържива, по-гладка, а пък примерно е строена пак от българска фирма или нещо такова. Понякога обясненията са били свързани с това какъв размер е отчислението, т.е. че те се викат, те имат от кумова срама, не са толкова алчни. Друг път е, че те ръчкат все пак да си свършиш работата. Защото тук идваме и към втория проблем. Нали? Единият проблем е с корупцията и с парите. Втория проблем е с контрола и всъщност някой иска ли като остави зад себе си даден проект, независимо дали е шеф на АПИ, министър-председател или така нататък, като остави едно нещо построено, да си каже, вижте каква хубава работа свърши. Аз им чуш, че хората изобщо не им дреме на тези постове. Какво наследство оставят. Или поне така изглежда отстрани. Защото те като възложители изобщо не натискат фирмите понякога да си свършат работата като хората и вместо да вземат 30% отчисления, ще вземат 10%. Ние за толкова се молим, нали, да са по-малко алчни, не нещо друго. Точно. Ясно е, че ще взимат. Велико Желев кой е? Велико Желев е собственик официално на няколко фирми и най-вече бизнеса му е в сферата на инфраструктурното строителство. Това включва ВиК, пътища, ЖП. Най-известната и голямата му компания може би е Хидрострой, но официално е собственик и на Водстрой, за която говорихме вече, ВДХ, и на още една Пътстрой ВДХ, която се казваше Пътстрой Бургас преди. Това са официалните му фирми в сферата на инфраструктурното строителство. Източници свързват още няколко компании с неговото име, но официално той няма собственост и няма връзка и я отрича. Но има някои косвени данни, че той има връзка с още 2-3 строителни фирми. Той е бил и шеф на пътната агенция преди 20 на години, 20 и малко. От Варна е, оттам тръгва и бизнеса му, там е и базирано, нали, част от компанията Хидрострой, а иначе той неотдавна купи една много красива централна сграда, където се помещават сега офисите им, срещу Руската църква. Хотел България. Хотел България, точно, да. А каква е разликата който беше някога назад във времето на Илия Павлов. Да. А каква е разликата между него и Мирински? В случая, че Велико Желев е на светло, така да се каже, официално, на първо място. В смисъл, той е собственик на тези фирми. Самия факт, че той купува от Мирински през 2016 фирмата. Сега много често се говори, когато се случват такива сделки, те фиктивни ли са, дали, защото ако приемем хипотезата, че зад Мирински стои Делян Пеевски, както твърдят политици, Цветан Василев и така нататък, една такава сделка изчиства малко реномето на... Не е ли предаване на щафетата? Но може, това е другото обяснение, да е и това. Сега,
Велико Желев още 2016, да кажем, когато купуваше Водстрой, вече неговите фирми също бяха във възход. Те всъщност бяха в консорциуми с Хидрострой и Водстрой по ЖП проекти. Даже аз, припомняйки си тези неща последните дни, четох една статия на една колежка, пред която тогава Желев казва, че купува компанията заради опита им в ЖП строителството, защото нали, когато се явяваш на търг на обществена поръчка, трябва да доказваш опит, за да покриеш критериите. И тя беше добавила нали, като коментар, като факт, че всъщност Водстрой и Хидрострой са участвали заедно в тези търгове. Тоест и Хидрострой може да си ги пише този опит. Няма нужда да се купува фирмата. Така че разликата сега, Велико Желев, освен това, за него няма слава, че е брокер, както наричат Мирински. Той е по-скоро един от хората от другата страна. Не го шамариха миналата или по-миналата година ли беше? По-миналата година беше, когато вътрешен министър беше... Бойко Рашков, мисля, беше. Демерджиев, мисля, че беше обаче. Добре, ще проверя. Демерджиев беше. И тогава Бойко Рашков беше, когато бяха парите в чувалите. Да. Голямата пресконференция. Иначе Велико Желев, да, претърсиха негови офиси в София и Варна, арестуваха го, твърдеше се, че посегнал на свой служител и така нататък, след което той направи единствената си публична поява пред журналисти, така групово да излезе. Заведоха ни с един автобус на магистрала Хемус, като на екскурзия бяхме. Бяха нали, представители на фирмата, на борда и неговия адвокат, господин Менко Менков, да ни разказват някакви неща. После имаше по BTV отделно. Да, имаше и едно интервю в... Но вече дори не си спомням какво се беше. Репортерката беше за кратко по време, беше пиар на Пирогов, сега е политически репортер, която беше единствената, която направи тогава интервю с него. Аз даже не си спомням той какво разказва. Нищо. В това интервю. Нищо, да. Даже не помня, питали го, мисля, че го пита за Пеевски, ама така между другото. Демерджиев е за протокола, аз да кажа. Да. Но, да... Но след това нищо, той реално... аз замина че за Дубай, май. Идва си, връща се, по така мои наблюдения. Но Бърт, мисля, че скоро може да е било и преди месеци, бяха споменали или написали, не знам дали в социалните мрежи бяха споменали или бяха писали някакъв текст, че това тогава, сега не знам, разследване ли беше, досъдебно производство, не знам на какъв етап беше това с служителя на Велико Желев, не е или е прекратено. Имаше някакво движение там. Какво се е случило? Ония парите в чували, които бяха 80 милиона или колко бяха, не си спомням точно. За тях нищо не се разбра. Не, и аз все се точа, сега си признавам, нали, ако ще критикувам колегите от други медии, да критикувам и себе си, че все се точа да се обадя в прокуратурата да попитам. Не се надявам много на някакъв отговор, защото не се славят с голяма отзивчивост, когато става дума за такива неща. Но доколкото мои източници така запознати, нали, хора, които следят тази тема, ми твърдят че до никъде, нали, няма план да стигне до някъде това. Това стига до моята болна тема in-house, всъщност, защото там всъщност бяха от списъците на компании, които работеха за държавната компания Автомагистрали по in-house процедурите за Хемус и за другите големи обекти. Човек може да си направи извода, кои са одобряваните от властта фирми, всъщност. Като тези договори са сключвани при последния кабинет на ГЕРБ. Тоест, като връщаме за наследените проблеми, както казва Росенже, да се върнем на началото, за наследените проблеми, да кажем ГЕРБ. Аз там, ако мога да засегна темата за инхауса под някаква форма и парите... Тия 50 милиона на километър по инхауса ли са? Не, те са обявена обществена поръчка. Сега там имам много смесени чувства, защото все още не мога да... Те са 60 милиона даже. Става дума за част от Русе Велико Търново. Аз получавам някакви смесени сигнали колко е скъпа
нали, колко е. Това е наистина най-високата стойност, получавана до сега. Опитах се да съм максимално обективна и да не скачам, нали, веднага. Написах, нали, тогава, че е рекорден, но не казах, че, нали, е скъп, защото исках да го подплатя с някакви данни. Правя някакви сравнения с пътища, с обществени поръчки, примерно в Румъния и в други държави. И в момента още така ми е трудно да кажа, понеже зависи какви са параметрите на... Това не е ли прав участък? Има някои оговорки, че има сложни работи, защото но е нещо, сравнително някакви виадукти, а пък той не е ли прав участък, където не е ли и защо? Не е толкова прост, но изглежда завишена. Има някакви... Сега ще видим, между другото, ще е много интересно, като се подадат офертите. То, нали, няма и проект. Да се види, да, те първа трябва да правят технически проект всъщност. Тоест, за какво се дават тия 50 милиона, като няма проект, няма одобрение за строеж, няма нищо? То всъщност проблема е, точно това е единия от проблемите на така наречения инженеринг, който не само в пътното строителство е тема. Те мисля, че Камарата на архитектите в Пловдив водят едни битки по темата срещу обществените поръчки за инженеринга. Инженеринга е като възлага точно технически проект и строителство, заедно в комплект да го правиш. Някои от критиките, които съм срещала, е, че строителят така има влияние върху проектанта, какъв проект да направи и може примерно да иска да го направи по-скъпо или по-лесно. Или, нали, или да не го направи никога. Или да. В случая с Русе Търново не е по инхаус. Даже може би ще бъде частично с европейски средства, макар че европейските средства за пътища в настоящия програмен период са много малко и не се знае какво ще стане. Ще е интересно, като се подадат офертите там май или юни срока, да се види с какви цени ще се появят и строителите, макар че едва ли ще се появят с много ниски в сравнение с там 3 почти милиарда. Но за инхауса ми беше мисълта, че там имаше един много голям проблем, който още ние ще си го носим и ще си ни е наследство дълго време. За Хемус, когато се дадоха парите, което е в периода, нали, то почна края на 2018 този период, и до 2021 са се плащали. Всъщност, нали, те подписаха инхаус договори с Автомагистрали, още тя да я строи, ама всъщност се оказа, че частни фирми я строят. Това е нарушение на закона, ама той, нали, мисля, че Гроздан Караджов скоро каза по БНТ. Мисля, че Мира обръщаше внимание на този цитат или не знам някой. Голяма работа, важното е, че трябва да се строи. Голяма работа незаконно ли е? Не, голяма работа, че къде отиват чувалите при кръците, да. Важното е, трябва да се строи. Там има един много любопитен детайл, че по някои от тези инхауси, примерно имаше един за укрепване на свлачища, той е много по-малко известен, но е може би най-абсурдния, защото той беше за примерно укрепване на 80 обекта из цялата страна и бяха платени някакви 100-200 милиона аванси, а то не просто няма проект. То се оказва, че някое свлачище над ЖП линии трябва да се отчуждава и така нататък. Това бяха неща, които се констатираха под управлението на Комитова, когато беше регионален министър в първия служебен кабинет от поредицата. И всъщност това, което се случи, че ние платени са едни пари от държавния бюджет. Тук няма никакви европейски средства, само държавни средства за тези свлачища, за да кажем участъците, които са в най-източната част на Хемус, която е много далече от това да се строи. 7, 8, 9 участък, това е преди Шумен, преди построеното сега. Там няма нито проекти, нито нищо, но пък има някакви десетки, ако не и стотици милиони всъщност платени, които си седат. Това е малко на този принцип за този, как се казваше, Богдан Богданов ли се казваше министъра на икономиката, който беше. Той разказваше за проблема с безлихвените кредити и за това как държавни пари, примерно за язовирите и за така нататък, се дават на някакви фирми и после тия проекти всъщност или не се случват, или те ще се случат някога в бъдещето, но тия пари вече са раздадени и няма как държавата да си ги върне. С пътното строителство е така. И е много... Аз като чуя, че няма пари или нещо такова, си казвам, хора, поне половин милиард мога да ви напиша откъде можеше да си ги съберете и да са дадени смисъл за нещо по-смислено. И дори да се откраднат 20%, пак щеше да има за нещо. Така че
На финала може ли да обясним за този Иваничков кой е, защото той май е единствения, който беше посочен и поименно от бащата на убитото момиче, който беше единствения, който го уволниха, мисля, от АПИ. Моята проверка показва, че той си е в агенцията като дали експерт, дали директор от времето на ГЕРБ отново. Мисля, че поне 7-8 години, т.е. 2017-2018, ако е постъпил там. Сега, за да го каже бащата на загиналото дете, да обяви името му в национален ефир, въобще толкова страстно, някой му ги казва тези неща, очевидно. Нали? Той едва ли е много толкова запознат с процесите в Пътната агенция. Защо и как е бил избран този човек да бъде, да бъде изгонен? Той бил държал в неговото чекмедже някакви разрешителни, някакви неизплатени сертификати. Неговото чекмедже се цитира, включително и от Гроздан Караджов, че е много ключово от това чекмедже и някакви неща седат там. Ти какво знаеш за това чекмедже? Той е директор на пътно поддържане, на дирекцията за пътно поддържане, т.е. при него са тези договори, за които говорих в началото на разговора, за областите и за малките ремонтчета, всъщност 4-5 годишните договори. Аз не му бях срещала името много-много. Бяха го пускали по репортажи, но да кажем, че никой конкретен строител не ми го е посочвал като някаква важна личност, което не значи, че не е бил. Но по-скоро беше... може, ако трябва да спекулирам, ама наистина в полето на пълното въображение, я да е стъпил на криво, я да е използван за изкупителна жертва, за да може все пак да има някакви оставки и да изглежда, че се върши нещо. Така че той, но напълно възможно е това, което се разказва за него, да е вярно, защото тези неща попадат в ресора му. Тоест историята се връзва, ако съберем факти. А ти разбра ли защо конкретно този път, на който е загинало момичето, не е ремонтиран, а се твърди, че е имало вече подписано разрешение за такова нещо? Той има проект, който по спомен, или поне така твърдеше Иван Шишков в една телевизия, че е възложил да се направи технически проект и се твърди, че има, и Андрей Цеков после потвърди, че миналата година е имал одобрен проект. Даже и пари били отпуснати. Да. Не знам дали между другото са отпуснати, защото в закона за бюджета за пътища има една сума и никой не ти казва за какво ще се дават. Аз в момента чакам да получа отговори по СДОИ, защото иначе няма как да ми по закона за достъп до обществена информация. Но част от причината, която ми беше казана, която признавам звучи така, има някаква логика, е, че всъщност в момента там минава целият тежкотоварен трафик заради затворения път Мездра-Ботевград и заради недостроената Хемус, но най-вече заради Мездра-Ботевград, защото всъщност трафика от двата моста на Дунава слизат от там. И ако затворят за основен ремонт и този път, съвсем ще се забатачи положението. Те искат тази година управляващите да пуснат една мъничка част от Хемус и част, ако не и цялото Ботевград-Мездра всъщност до края на годината. И тогава ще се отпуши и ще може да се прави този ремонт. Но пак стигаме до въпроса на лошо планиране. Сега в крайна сметка, ако този път не е ремонтиран 25 години, а очевидно е важен и основен за тежкотоварен трафик, който руши, има някакъв проблем просто в логичното мислене. И тези малки промени, които те направиха които дадоха заявка, че ще правят последните дни, с знаци маркировка. Сега колко ще променят обстановката, не знам, защото те всъщност са там, за да влияят на поведението на водачите, но те не са били свършени също. Комитова каза по БНР, че по 6 милиона на ден се пада да се плащат на ден за рязане на кони, за тия поддържащите роли, които би трябвало да имат този тип фирми. Това много или малко е? Според нея е много и някакви милиони се изсипвали за рязане на клони и боя. Да, те не се правят, ако не се правят адекватно, значи 1 милиард на година грубо за предния период, да кажем. 4
4 милиарда са 5 години. За 5 години са изхарчени от 2019 до 2024, така че, нали, да, може би излиза толкова сметка, не смятам толкова бързо, но това, което знам аз е, че ако не го правиш логично, последователно на местата, където трябва, ако тези кръпки не са, да кажем, когато се правят кръпки, направени с еднакъв вид нали, смес, а настилката е супер разнородна, Кел Файдачи си го ремонтирал. Да. Добре. Много ти благодарим за този разговор и да поздравим баба ти накрая. Коя баба? Ако е останала до края, Софито да се чувства поздравена. Софито. Да. Бабо Софи, поздравяваме те. Тя ни е зрителка, така че да гледа Мила. Как се казва, освен, че баба на теб Софи, ти е баба София. София, коя? Ти сега ще кажеш, че не знаеш баба ти фамилия. Не, замислите за момент, защото все пак сме с различни фамилии. София Станчева. Госпожо Станчева, благодарим, че ни гледате. Баба Софи. Баба Софи. Благодарим ви. Страхотна внучка имате. Продължаваме с коментара само след малко. Само буските не сме щипнали на момиченцето. Абонирайте се, харесайте, споделете. Дневен ред съществува благодарение на подкрепата от зрителите си. Ако искате да сте един от тях, намерете своя начин в Patreon, YouTube, PayPal и Stripe. А ние благодарим на нашата общност.